Здравейте, уважаеми зрители, и честит празник, скъпи студенти! Днес е 8 декември и освен празник на студентите, отбелязваме датата като съдбовна за легендарните Beatles. Преди 40 години Джон Ленън губи живота си, оставайки завинаги жив, докато слушаме песните и повтаряме думите му. Всичко, от което се нуждаем, е любов. А сега започва предаването, което се вглежда в нещата, направени с любов, и ви показва истории, които обикновено остават незабелязани в трескавостта на информационния поток. Това е България в 60 минути. Аз съм Мира Добрева. Ще бъда с вас още една седмица, защото моята приятелка Мариана Векилска е с коронавирус. Мариана, пожелаваме ти бързо оздравяване и скоро отново да бъдем заедно. Ето сега какво ще видите в предаването днес. Пловдив вече може да се дарява кръвна плазма и без наличието на PCR тест. Медиците на първа линия във Варна получават топъл обяд. Кой осигурява храната и как всеки, който иска, може да се включи с дарение в инициативата? Няма празнуващи студенти в къщите за гости в Арбанаси и Калофер. И защо е така, ще разберем след минути на живо в предаването. Любимото ми време от това предаване е точно това, в което показваме картата на цялата страна. В нея като ветрило се виждат от край до край точките, до които достигат екипите на Българската национална телевизия. Ето до кои места ще бъдем днес. Велико Търново, Русе, Търговище, Варна, Бургаска, Лофер, Пловдив, село Зелен дол и Благоевград. Ето ги сега и нашите колеги готови и на линия винаги на щрек. Благодаря ви, че сте тук с нас тази вечер. Започваме, уважаеми зрители. Ето, започваме с една много добра новина от Пловдив. За сега става дума само за преболедувалите от града, но доброволците, които искат да дарят кръвна плазма, вече минали през COVID-19, ще могат да го направят без задължителния до сега PCR тест. И още нещо важно за всички преболедували. Антигенно изследване, документ за наличието на антитела или медицинска епикриза също ще се зачитат, съобщиха от районния кръвен център в града. По-рано днес нашият репортер Николай Райшинов отиде на място. Вижте! Здравейте! Знаете, че отскоро и в Пловдив може да се дарява кръвна плазма от пациенти, преболедували COVID-19, за да помогнат на отнези, които наистина имат нужда от тази подкрепа. Ние се намираме тук в мобилния пункт за изследване на доброволците, които и желаят да дарят кръв в кръвния център в Пловдив. В момента вече има чакаш човек, който дава своите лични данни. След малко ще започне същинското изследване. Защо решихте да дарите кръвна плазма? Значи преболедувах болестта преди около 40 дена. Тежко изкарах. Искам да помогна на близък човек, дори и на някой друг, ако се наложи. Това ми са мотивите за добрата кауза. Благодаря ви, господин Обретенов, от името на хората, които ще се нуждаят за това, че оказвате подкрепа в този наистина важен момент, когато трябва да покажем, че сме общество. Доктор Соня Джевизова е директор на кръвния център в Пловдив. Доктор Джевизова, колко са вече хората, които можаха да получат кръвна плазма? До момента сме предоставили на лечебните заведения от Пловдивски регион 68 единици кръвна плазма, които са приложени на пациенти. За дарителите на реконвалесцентна плазма е осигурен самостоятелен вход, както самостоятелна чакалня и помещение, в което те са обслужвани с два апарата. Нека да влезем в самите помещения, заповядайте, за да можем да ги разгледаме и да покажем на нашите зрители. Можем да покажем подготовката на колегите за работа с кандидат кръводарител и дарител на реконвалесцентна плазма. Това са специални апарати, с които се извлича от циркулиращата кръв на кандидата донор само плазмата, която е един белтъчен комплекс, в който са и така ценните антитела за преливане при боледуващите. Но тук пак е редно да подчертаем, че плазмата
и реконвалесцентната плазма всъщност не е една панацея, не може да се разчита единствено на нея в лечебния процес на нуждаещите се, особено тези, които са в болнични лечебни заведения. В лечението на болните участва цял комплекс от специалисти. В зависимост от конкретната локализация на заболяването е необходим един широк комплексен подход, така че това е само една от богатата палитра подходи, които трябва да се прилагат при боледуващите. Много важно, доктор Джевизова. Доскоро беше важно изискването, условието всеки доброволец, всеки дарител да има официално регистриран PCR тест. Появяват се информации, че това вече няма да е така, че ще може с антигенен тест да станем кандидат-дарители. Така ли е? И очаквате ли това да доведе до по-голямо добиване на нужната плазма? Ограничението, което беше за признаване на официалния PCR тест, което официално беше прието в България, както и в Европейския съюз, сега леко се разширява поради огромния натиск, на който сме подложени, и желанието на много хора да помогнат. След обсъждания и анализи на ситуацията и нашите възможности като трансфузиолози, мислим, че можем да разширим малко гамата на изследвания, които могат да бъдат достоверни. Така че ще започнем да уважаваме и бързия антигенен тест, както и изследването за антитела, но искам да подчертая, че това ще се анализира от освидетелстващ лекар за всеки конкретен кандидат, донор на реконвалесцентна плазма. Особено важно е след преминаването на заболяването, със сигурност да са преминали 14 дена от пълното възстановяване, така че всеки, който желае да помогне в тази трудна ситуация, трябва да носи всички достоверни документи, с които разполага, епикриза, изследвания, които нашият лекар ще анализира едно по едно и съответно ще бъдат насрочени допълнителни изследвания. Тук с нас е и председателя на областния кризисен щаб за борбата с COVID-19 и областен управител на Пловдив, госпожа Дани Каназирева. Госпожо Каназирева, запознахте се на място с ситуацията, мощностите и възможностите тук. А на колко болници до момента помага нашия кръвен център и само за Пловдив ли става въпрос? Най-всъщност добрата новина е, че всъщност до сега не е имало болница да поиска плазма и нашия кръвен център да е нямало възможност да я предостави. Освен на нашите болници са е предоставена плазма и за пациенти в Кърджали и в Сливен. Отделно от това и към момента са на лице 22 единици, очакват се до края на деня още 8. Така че се надявам и след днешният апел и призив, молбата ми към гражданите и след и разширения достъп, който и кръвният център предостави на гражданите, все повече хора да се включат, да даряват и да бъдем солидарни всички заедно в настоящата ситуация. То оборудването, което е необходимо като средства, ще бъдат отпуснати на кръвният център. Отделно от това, ако има нужда и от третия апарат, ще бъде предоставен такъв, но искам да благодаря и на Сдружение Бизнеса за Пловдив за дарените. Дареният вече е един и този, който се очаква до Коледа. Отделно от това, от страна пък на Министерство на здравеопазването, още утре очакваме да пристигнат консумативи 80 сета, които са изключително важни за кръвния ни център. Така че организация има. От тук на сетме сме на роля всички ние, които сме преболедували COVID-19, за да спасим човешки животи и за да така допринесем за това черната статистика да не е толкова черна. Темата COVID, колкото и да искаме да избягаме от нея, продължава да обитава всяка компания, семеен план или телевизионно предаване. Хотелиери и ресторантьори от Варна, сега с една благотворителна инициатива за лекарите на първа линия, от една седмица докторите, сестрите и санитарите в COVID отделенията в града получават прясно приготвена храна. Порциите се приготвят в един от ресторантите във Варна, а доставките правят коли от ученическо и столово хранене. Сега, още за тази акция ще ни разкаже нашият репортер Нивелина Няголова. Здравей, Нивелина! Радвам се да те видя. Искам да разбера повече от теб.
Здравей, Мира. Всъщност акцията във Варна е част от тази вълна от съпричастност в цялата страна към нашите български медици, които работят на първа линия. Различни са организациите, различни са инициативите в цялата страна, които подпомагат работата на българските лекари. Тук във Варна само са около стотина лекарите, медицинските сестри и санитарите, които получават топъл обяд всеки ден. Ние днес проследихме пътя на храната от кухнята до COVID-отделенията. Разказваме ви в репортажа на Даниела Цекова. Всяка сутрин от началото на месец декември екип от млади хора, готвачи, подготвя топли обяд за медиците на първа линия във Варна. Храната се приготвя с много желание, за да зарадва хората с бели престилки от 6 здравни заведения в града, в които се лекуват пациенти с COVID-19. Стараем се да е разнообразно, като редуваме един ден супа, основно десерт и хляб. А в този ден конкретно сме подготвили салата, основно десерт и хляб. Гледаме да е разнообразно менюто, да включва всички полезни вещества за хората на първа линия. Всяка порция е опакована индивидуално и се приготвя при спазване на всички противоепидемични мерки. Всички са облечени с необходимото облекло, с ръкавици, с предпазни средства, с маски. Кухнята е обезопасена с дезинфектант, поддържа се постоянно, дезинфекцира се на всеки 2 часа. Всеки има своята лична причина да участва в каузата. Целта на нашата постъпка е хуманност, защото всеки един от нас по пряк или косвен начин се е докоснал до помощта на лекарите, на медиците и на санитарите, които са на първа линия. Лично вие как се чувствате в тази кауза? Благодарен от това, че мога да бъда част от тая кауза, защото съм потърпевш и знам каква е необходимостта от признание към лекарите. Благодарността към медиците само за днес се изразява в 99 пакета с топла храна. Малко преди обяд колите с продуктите потеглят към варненските COVID-отделения. Първата доставка е във варненската болница Света Ана. Така и днес доброто дело е направено, а утре всичко започва от начало. Мира, ние се намираме пред COVID-триажа на многопрофилна болница за активно лечение Света Анна във Варна, където днес беше едната от доставките на храните. Туристическия бранш, изключително благородна е тази инициатива, която вие сте поели тук във Варна. Да ни кажете колко са хотелите, ресторантьорите, които са се включили в инициативата и само във Варна ли има такава инициатива? Значи, инициативата е подета от българската БХРЯ, която като местна структура подехме също. Тук във Варна, специално за региона, стартирахме с участието на близо 40 хотела. Храним на ден около 100 медицински лица. Колко града са се включили в тази инициатива? Около 10 града в момента са се включили в тази инициатива. И като цяло се хранят някъде около 560 до 570 медицински лица на ден. Сега, вие имате амбицията всеки ден да приготвяте тази топла храна за нашите медици, но имате ли нужда от помощ, от подкрепа, средствата, които имате за момента, стигат ли за това? Значи, като цяло стартирахме инициативата с колеги, хотели, които даже има хотели, които миналата година не работиха през активния сезон. Те също се включиха. Имаме стартов капитал, но искаме инициативата да ни приключва скоро време, да продължи до когато си трябва. И за тази цел имаме нужда от нови последователи, хора, които да дарят и да помогнат да осъществяваме тази кампания. Така, как ще бъдат сигурни дарителите, че тези пари са изхарчени по предназначение и ще давате ли някакъв отчет и къде могат да го намирате? Значи, за седмично ще бъде предоставен отчет на страницата ни в Фейсбук, както и други електронни издания, където ще има подробно колко човека са хранени всеки ден, каква е сметката и колко излиза себестойност на всичко.
За всеки един ден? За всеки цяла един седмица? Ден, да, колко? Ами, значи, към момента това, което мога да ви кажа с Варна, себестойностно един обяд. В това включва обяда, кутиите за еднократна употреба, разнос, всичко излиза около 4 лева на човек на ден, на медицинско лице на ден. Тоест, само за Варна е около 400 лева. Добре, ще успеете ли, ще издържите ли до края на кампанията да поддържате този ритъм? Ами, ако обръщам се към призив, както сме изпратили апел към много фирми и асоциации тук във Варна, нали, за подпомагане, защото ако ние не получим помощ, няма да може да издържим и ще трябва да приключим с това добро дело. Добре, успех ви пожелавам в вашата кампания. Както разбрахте, можете всеки един от вас, който желае да се включи, призива, разбира се, към големите компании, корпорации, които могат да дарят, за да продължи да се случва топлия обяд за медиците във Варна. Само искам да уточним, че цялата тази кампания се случва и с подкрепата на общината и на областна администрация във Варна, тъй като транспорта, разноса на тази храна се осъществява от общинско предприятие, училищно и столово хранене. Благодаря ти много, Евелина. На хубава инициатива, казвахте, вие за сега само 10 града я споделят, но надявам се искрено тази инициатива да бъде така да се разрасне и в останалите големи градове в страната, където има големи болници, а лекарите и медицинските сестри имат нужда от топъл обяд. Сега, към още една благородна инициатива, този път в Бургас, собственици на заведение в Морския град превърнаха кафето си в пункт за събиране на дрехи. С младежите с благородни сърца ни среща Давид Сукнаров. Йордан и Станислав управляват малко кафене в центъра на Бургас, а заради ограниченията срещу COVID-19, както останалите свои колеги в бранша, са принудени да затворят обекта си. Вратите им обаче остават отворени, тъй като превръщат заведението си в пункт за събиране на дрехи за нуждаещи се хора. Така или иначе, ние в момента не работим с оглед на пандемията и решихме, че е удобно и ключово място в центъра, където хората ще могат да им е по-удобно да оставят своите ненужни дрехи и обувки. Чрез социалните мрежи разгласяват за кампанията си, която пък получава неочакван за тях интерес. В интерес на истината доста хора се отзоваха. Не очаквахме толкова много да съберем. И основното, с което си говорихме, нали, с хората, които даряваха дрехи, беше, нали, че, нали, благодариха всички за инициативата. Нали, и ние това им обясняваме, че всъщност, нали, ние не правим нищо, кой знае какво. По-скоро, нали, хората, които даряват, те са важните. И така мога да апелирам всеки в къщи, вероятно, има ненужни стари дрехи, които, нали, са запазени. Това е един хубав начин да помогнеш на други хора, които наистина имат нужда от тях, вместо да просто да събират прагове. Само за ден се отзовават толкова много хора, че събраните дрехи и обувки успяват да напълнят цял микробус. Събрахме за радост над 130 торби с дрехи и обувки, мъжки дрехи, женски дрехи, най-различни, което е радостно за този период от време. Събрахме страшно много дрехи, откликнаха страшно много хора, което само може да не радва. В тези времена, в които се намираме в момента, е важно да бъдем задружни и да мислим за другия, не само за себе си. Младежите се натъкват на пост в социалните мрежи на доктор Стоев от Центъра за психично здраве в Бургас и решават да помогнат именно на лечебното заведение. Организират се и доставят събраните дрехи. Благодаря за това, което са направили хората. Това беше изненада за нас. Оказа се, че наш колега, който работи при нас, е споделил с негови приятели за това, че има пациенти, които са безпризорни, които нямат близки или пък близките им не се грижат за тях. Пациенти, които са финансово по-зле и не са облечени подходящо за сезона. Така че тази инициатива се е зародила сред тях и те са публикували всъщност от тяхно име този призив.
Дрехите вече са в Центъра за психично здраве и предстоят да бъдат дезинфекцирани, след което ще отидат при нуждаещите се. А Йордан и Станислав обмислят и нова кауза, за да продължат инициативата. Последните два дена изключително много хора ми се обариха и питаха къде, как можем да дали още я продължаваме. И с оглед на това смятаме да продължим кампанията, защото явно наистина доста хора имат желание да помогнат, което е повече от прекрасно. И тъй като се намират близо до училище, планират, след като падне заповедта на здравния министър, да дават напитка на децата срещу бележник с шестици. Това е България в 60 минути. И не, няма грешка. Аз съм Мира Добрева, замествам титулярната водеща Мариана Векилска, която подобно на много други българи се оказа с положителен COVID-тест. Ние с екипа на предаването обаче сме тук, за да имате обещание телевизионен час. Ето какво ще видите до края на предаването. Изчезват ли есетровите риби от река Дунав и какви са причините за това? Млад мъж, който е отгледан в дом за сираци, променя съдбата на стотици бездомни кучета. Реставрират емблематичната Хаджи Ангелова къща в Търговище. Един необикновен 8 декември застигна съдбите на стотици студенти тази година. Никой не е очаквал, че така ще се случи, но къщите за гости в Калофер за първи път са празни. Собствениците посочиха, че дори не са имали запитвания за студентския празник. Икономическите последствия за местния бизнес, казват те, са трагични. Станислава Христоскова е на пряката ни линия сега, за да разберем повече подробности за това. Здравей, Станислава! Здравей, Мира! Набирам се в битовото помещение в една от къщите за гости, в които са били посрещани предните години студентите. За съжаление, сега тук за първа година от 12 насам е празно. Улиците по града също са пусти и празни. Няма гости, няма студенти и туристи. Дали обаче притесненията на хората са единствено и само заради това, че се страхуват туристите да дойдат тук? Сега ще разберем повече от Вероника Кънева, която е собственик на малка къща за гости в града, а също така и е председател на Асоциацията на къщи за гости в България. Добър вечер! Това, че има ограничение, до 15 души имате възможност да посрещате туристи и гости във вашата къща, единствено ли е причина, за да няма на 8 декември студенти? Не, това не е единствената причина, тъй като нашите къщи за гости са обикновено 10-15 човека, има и по 20, но те са по-малко. И всяка година сме посрещали в рамките на тази бройка около 13 човека, 15. Аз примерно, моите гости са били между 10 и 15 в продължение на 12 години. Само страха ли е причина да не дойдат тази година студентите? Да, страха за това, че има много болни, за това, че самите студенти учат онлайн, те са по къщите си, трудна им организацията, някои от тях работят и финансова гледна точка също така. Много студенти не могат в момента да работят, не могат да се осигурят средства. Как се отразява тази пандемия и ограничителните мерки? Значи ограничителните мерки за къщи за гости спрямо заповедта на министъра ни на касай. Пряко, но косвено ни касай, защото всички резервации за месец декември са отменени. Нямаме. Декември ни е най-силният месец. Благодарение на него ни се издържаме през зимата. Също така, през предната пандемия бяхме затворени по най-хубавото време, Велик ден, майските празници, когато пак е един силен период. И през тези два месеца ние нямахме нито един лев на приход. И много къщи за гости, цели семейства се издържат от къщите, също така населението, които са в малки градчета и села, също се издържат от тези къщи за гости. Възползвахте ли се от тези възможности, които дава държавата? Значи на държавата нас дискриминира. Всички бизнеси, които са с оборот по 30 000 лева, нямахме възможност да кандидатстваме в програмата по конкурентна способност, но която даваха 10% от оборота.
И това не са само къщи за гости, това са и планински водачи, скорозаводи, малки фирми. Ние сме голяма армия, но не знам защо така малкият бизнес, най-дребният бизнес, микробизнеса е отрязан от всякакви програми. Също така пуснаха една програма за самоосигуряващите, защото повечето къщи за гости, които са малки, са самоосигуряващи, но ние сме самоосигуряващи като собственици на фирми. А в самата заповед, която беше за тези 290 лева, бяха включени само свободни професии, занаичи, еднолични търговци. А нас, като собственици на фирми самоосигуряващи, пак на дискриминираха. И на няма. Що ме пуска за самоосигуряващи? Вярно ли е, че се продават вече тук? Има обявени къщи за гости, които се продават? Да, има, защото един малък бизнес, който има работа през лятото, 2-3 месеца, зимата през зимните месеци, ние вместо да ходим да търсим пари от държавата и работим с къщите си за гости, в които живеем, за да можем да се издържаме. Имате ли резервации за нова година? За нова година имаме единствената резервация, която ни не е отпаднала, е за нова година и се молим всичко да е нормално, за да се остане, защото вече чувам в някои къщи за гости, хора се разболяват от тези резервации и отлагат. И не се знае какво, до нова година какво може да се случи. Колеги, както чухте, тук града на 8 декември тази година е пуст и празен. Няма студенти. Надеждите са, ако бъдат всички мерки след 21 декември, както се, такива са и нагласите, нали, да бъдат охлабени, за да може да се спаси местния бизнес и най-вече бизнеса, свързан с посрещането на туристи и хотелиери и ресторантьори. Това е тяхната надежда. Да, лошо е това положение за бизнеса, лошо е и за студентите. Един толкова тъжен 8 декември. Единственото, което можем да се надяваме, че всъщност ще е последният такъв тъжен 8 декември. Сега се пренасяме в емблематичното етнографско селище Арбанаси край Велико Търново, което подобно на много други за първи път тази година не посреща хиляди студенти от цялата страна. Старата столица и региона винаги са били предпочитана дестинация, знаете, за студентските купони. Младите хора обичат типичните арбанашки механи, къщи за гости, атмосферата на стария град, както и романтиката на Царевец и Трапезица. Каква обаче точно днес е атмосферата там, ще ни каже сега нашият репортер Мирела Дончева. Здравей, Мирела. И там е тъжно и пусто, като гледам. Здравейте, здравей, Мира. Много нетипична е атмосферата за 8 декември днес, както и в Велико Търново, така и в Арбанаси. Много от къщите за гости не работят изобщо. Механите, както знаете, са затворени. Механите, които помнят много студентски купони на десетки поколения студенти, както от Великотърновския университет, така и от много други населени места, защото нашият район е предпочитан за празника от студенти, млади хора, които искат да празнуват от цялата страна. Ние се намираме в една къща за гости, която, както виждате, е празна. Е пуста. Тук е част от персонала, които обичайно на този ден посрещат студенти на комплекса. Здравейте, много нетипична обстановката. Да, наистина, доста нетипична обстановката. Обикновено сме свикнали на тази дата тук да кипи трескава подготовка за празника, да има доста голямо настроение. Абсолютно нетипично е за мястото, тъй като, както вие сами казахте, мястото е доста желано за празнуване на студентски празник. Селището е известно с това. Тук има доста хотели, къщи за гости, ресторанти, механи, които обичайно на тази дата, а дори и ден преди нея, абсолютно всичко е резервирано, тъй като доста често студентите си правят цял уикенд. Но тази година, за жалост, заради пандемията, нещата не са точно такива. Какво помните вие от хубавите студентски празници, които са се случвали тук? Светла, която е част от персонала на комплекса. Искам да кажа, че всяка година тук сме свикнали да посрещаме
много студенти, весели хора, да ги събираме, да ги посещаме с топлина, усмивка и уют. Винаги тук са се случвали невероятни празненства, хората са забавлявали. А сега, както виждате, пусто, тихо е, града е празен, няма я тая веселба, няма я тази емоция. Това, което на нас ни липсва тази година, честно казано. Мирела? Тази еуфория, която се случва. Да, имаме въпрос от студиото. Да, Мира? Скоро е някакъв коментар, ако можеш да предадеш на твоите събеседници. Не ми се иска някакси това тъжно настроение да го предаваме на цялата страна, защото за всички е ясно, че не е весело днес, но на всички ни е ясно, че през това трябва да минем. През тази долина и мрачна сянка трябва да се опитаме да минем през това. Иска ми се да разбера от твоите събеседници, правят ли все пак някакви опити за намаляване на цените, за да привлекат поне малобройни компании тази вечер или за коледните празници? Да. Въпрос от студиото, от нашата водеща Мира. Правите ли опити за да привлечете хора, които да дойдат да празнуват, да посрещнат празниците във вашата къща за гости с намаляване на цените, с атрактивни така предложения за тях? Опити е силно казано да кажем, тъй като нашите цени винаги сме се старали да бъдат достъпни, тъй като студентския празник винаги сме желали да бъде достъпен за абсолютно всички. Никога не е имал специално при нас някакво специално завишаване на цените. Но рекламата ни към момента е абсолютно нормална, тъй като ние сме... Имате ли вече запитвания за коледните и новогодишните празници? Имаме някакви запитвания, макар че хората са доста плахи, тъй като времето е доста динамично, в което в момента всичко се развива. Има по-скоро запитвания, резервациите са доста по-малко, тъй като ситуацията е абсолютно непредвидима. Трудно е в момента за вашия бранш, но въпреки това вие сте млад екип, амбициозни хора, които дори в тази ситуация не се отказвате, продължавате напред. Как се справяте в момента, в дните, в които комплекса очевидно не може да работи на пълния си капацитет? Въпреки трудностите, ние осъзнаваме, че ние искаме да преминем заедно през това нещо, което се случва. Ние сме доста отговорни хора и осъзнаваме, че всъщност много си харесваме работата и сме готови на всичко, за да съхраним и работата си, и екипа си, тъй като голяма част от персонала тук в заведението е доста дългогодишен и сме си просто като едно семейство, което в момента преминава през един труден период и сме готови на всичко, да преминем заедно през това и имаме надежда, че идват доста по-добри времена. На финала, какво е вашето пожелание към всички зрители, които ни гледат в момента, към студентите, които въпреки всичко днес запазват празничен дух, дори и да празнуват по домовете си? Пожеланието ми е към всички да бъдат живи и здрави. Това е на първо място най-важното. Да бъдат наистина отговорни, защото със сигурност следват още много купони, на които ще бъдем заедно. Това е от Велико Търново, от етнографското селище Арбанаси. Пожеланието от хората, които обичайно посрещат тук гости, чухте за още много светли, хубави празници, въпреки тежката ситуация за всички. Да, и всички, така, когато заедно преминаваме през това, някак си е по-леко препятствието, в което попаднахме всички. Благодаря много за това включване. Колкото да е особена тази година и всички да сме в еднакво недоумение каква Коледа ще празнуваме и каква нова година, все пак всеки ще се постарае да достави поне малко радост на душата си и да украси дома си. Все пак чудото на Рождество, наред всички изпитания и тази година ще се случи. За предстоящите празници има предвидени близо 12 000 дръвчета, една трета от тях с корен, които след празниците хората ще могат да си засадят, ако има двор или градинка. Става въпрос за Благоевград. Откъде в града и в региона могат да бъдат закупени живи дръвчета и на какви цени, ще разберем сега от Деси Малинова. Елхичките, които могат да бъдат закупени, са различна големина, различна височина, оттам и различни цени. Какви точно са видовете, ще ни разкаже повече инженер Станишева. Добър ден, здравейте! Добър ден, здравейте! Сега виждаме при вас така наречените живи елхишки, които са в контейнер и могат да бъдат закупени. Какъв вид са те? Значи това в момента тук, което виждаме, е обикновен смърч. Той е произведен в държавните горски разсадници на ловно стопанство Дикчан. Тук
получаваме от Дикчан коледните дръвчета и също пращаме от тях и за София. И там продаваме такива коледни дръвчета. В София малко по-богат асортимента, там предлагаме и ели. Значи ела, смърч, тези обаче дръвчета, най-хубавото е, че с този контейнер, след като минат коледните празници, съвсем спокойно, който си го е закупил, може да го засади. Може, стига да не е замръзнала почвата, може и сега да го засади, да не чака на пролев, за да го държат на топло, за да изсъхва. А може да си го извади от контейнера и да си го засади. Може и с контейнера да го сложи. Въпросът е да е на подходяща дълбочина в почвата и да има влага. Какви височини са и какви цени съобразно големината предлагате? Ами тази специално, вижте колко е красива, е 15 лева. До 1 метър са 15 лева, над 1 метър вече колените дръвчета са 18 до 43 лева. Най-скъпото колено дърво в контейнер ни е 43 лева. Стигат до 43 лева, съобразно желанието на клиентите. Има ли клиенти тази година повече, по-малко? Какво е вашето наблюдение до момента? Добре стартирахме до момента. Имаме вече около 400 дръвчета продадени. Надяваме се да продължим и другата седмица да предлагаме и да има търсене. Самите клиенти интересуват ли се, дали са добити законно, как са добити, къде са отгледани тези дръвчета? Разбира се, че се интересуват клиентите, но тези контейнерните няма как да са добити незаконно, защото то се личи, че са в разсадник гледани фиданките и за тях няма специални изисквания, само за отрязаните трябва да имат пластина с уникален номер, където е поставено на отрязаното коледно дърво и това обозначава, че не е отсечено незаконно. Но тези отрязаните по принцип на по-големи количества се купуват от фирми, така ли? Да, така практикуваме. Търговци си заявяват в горското и чак тогава ги добиваме. Не режеме предварително без заявка. Защото е неприятно сега да отрежем 50 дървчета, да няма клиенти и след това трябва да ги схвърлим. Да кажем сега за тези дръвчета. Колко разполагате тук в Благоевград, колко в Гоце Делчев? Цялото предприятието има възможност да подсигури над 4000 дървета, като при заявка в момента, в който свършат, ние доставяме нови. Така че имаме. До коледните празници разполагаме с количества. Откъде могат да закупят в Благоевград и на какъв адрес в Гоце Делчев? В Благоевград, от тук, където е административната сграда на Югозападно държавно предприятие, в Гоце Делчев могат да си подадат заявка в самото горско стопанство. А за жителите на столицата предлагаме коледни дървета на Антим 1, номер 17. Благодаря ви, инженер Станишева. Както разбрахте, тези прекрасни коледни дръвчета, които ние за по-опростено наричаме елхички, въпреки че те са смърч, нали така? Тези коледни елхички могат да бъдат собственост на всеки от вас, който пожелая да си закупи едно такова дръвче и най-важното да си го стопанисва и да си го ползва всяка следваща година. Не е много скъпо, 15 лева до метър, пък голяма радост може да ви достави. И сега една новина, която на пръв поглед засяга предимно екоактивистите, но реално се отнася до всеки един от нас, защото от всяко едно домакинство зависи благоденствието на нашата планета. Ще стане дума за компостираща инсталация в Пловдив. Тя ще заработи до няколко седмици след като приключи обучението на персонала. Новото съоръжение ще се стопанисва и управлява от общинското предприятие паркове и градини. Ежедневно работниците в двете комунални предприятия на Пловдив, градини и паркове и чистота, събират десетки чували с листа от пловдивските паркове, а и от улиците. И ако досега тези отпадъци се изпращаха към депата в Шишманци и Цълъпица, то сега вече те ще се преработват в новата компостираща инсталация, която има града ни. Това е първата инсталация, която ще ни води към осигуряване на пълния пакет от кръгова икономика. Това са целите, които поставя Европейския съюз. Като идеята е съответно отпадъците да бъдат оползотворявани и да се намали количеството на отпадъците, които да бъдат депонирани. От няколко години община Пловдив е раздала на част от домакинствата в кварталите Коматево и Прослав контейнери за биоотпадъци. Те също ще бъдат събирани и използвани като суровина.
Инсталацията ще приема отпадъци, както от градини и паркове, така и от чистота, така и от домакинствата. Ще бъдат извозвани отпадъци от дворовете на детските градини и училищата, както и от траурните паркове. Компостиращата инсталация ще преработва 15 000 тона зелен отпадък годишно и ще произвежда близо 7 000 тона компост, с който ще се облагородява зелената система на града. Това ще спести от отчисленията за депониране милиони левове, които общината ще инвестира в така наречената кръгова икономика и зелени политики. В най-скоро време ще приключи и обучението на персонала, който ще работи на площадката. 12 човека е щатната бройка, която ще работи в компостираща инсталация. Площадката за компостиране заема 32 декара, на които е разположена цялата необходима инфраструктура. Площадка за компостиране, административна сграда, технически сгради и транспортни връзки. Проектът е с европейско финансиране и 25% самоучастие на община Пловдив и е на обща стойност около 12 милиона лева. Това е България в 60 минути, предаването, което поглежда на добрите новини и примерите за подражание в много близки и далечни до столицата места. Надявам се, че ви е интересно. Останете с нас, ние продължаваме след малко. Сега отиваме в Русе. Оказва се, че моруните са най-едрите риби в река Дунав. Рекордният екземпляр тежи, забележете, почти 400 кг и е дълъг 4 метра и 80 см. Те обаче, за жалост, са най-желаният улов, съвсем разбираемо, защото черният хайвер струва десетки хиляди левове. Всички есетрови риби са забранени за улов, но въпреки това намаляват в река Дунав. Какви са причините? Ще попитам сега наживо Роман Сушков. Здравей, Романе! Защо, след като е забранен уловът, въпреки това тя ги няма? Ами, веднага ще ти обясня. Здравейте от Екомузея с аквариум. Ето, съжалявам, ще започна с един зловещ уред. Това нещо се нарича кармак. Ще ви покажа нашия оператор Пламен Андреев. Поплавък, изключително здрава кука, кована ръчно от неръждаема стомана, по-остра от игла и надолу здраво въже, капроново, дълго около 2 педи. Този кармак се завързва, ще се опитам да подпра, се завързва на едно друго по-здраво въже, дълго между 50 и 100 метра. Такива кармаци има през 30-40 см на това въже. Те падат на дъното на реката заедно с въжето, а поплавъка държи тази кука ето така, както аз държа това на дъното на реката. Виждате отзад един прекрасен екземпляр на моруна. Покрай това нещо, каквото мине през този кармак и се закачи, няма отърване. Ами ето ти една от причините. Това е любимия уред на бракониерите. А пък какво трябва да се прави и кога ще се върне популацията на моруните, изобщо на есетровите риби, защото те намаляват не само в реката, ще си говорим с Венци Петков, специалист, зоолог, уредник в този музей. Здрасти! Две думи първо за този музей с аквариум. Защо уникален? Да, намираме се в единствения в България сладководен басейн, който сладководен аквариум, който показва видове риби от коритото на река Дунав. Общото количество вода в аквариума е 65 тона. Само филтърната система на този аквариум е 20 тона. В него в момента представяме около 15 вида, характерни за Дунава и неговите притоци риби, като всички риби са добавени и се отглеждат в перфектни условия. Сигурно е труден въпрос, защо изчезват есетровите риби. Само да допълня, че моруната е не само най-едрата риба в река Дунав, това е най-едрата сладководна риба в света изобщо. Точно така. Защо? Какви са причините? Само бракониерите ли? Не, разбира се, не само бракониерите, но една от основните причини за намаляването на популациите на всички есетрови риби е свръх улова. Дали е законен или не, вече е съвсем различно нещо. За какво всъщност става дума? Есетрите са риби, които се развиват, техния жизнен цикъл е много по-различен от на всички други риби. Половозрели моруни стават на 16-та до 20-та година, в зависимост от това дали са мъжки или женски. А тогава те вече са огромни. И си представете един човек, който е хванал моруна, която е 30 кг, той не знае, че е хванал всъщност още младеж, още бебе.
и използва, разбира се, по предназначение. И по този начин ние прекъсваме цикъла на развитие на самата Моруна, преди тя да е дала дори потомство. Колко години са нужни, за да стане една такава Моруна 200-300 кг, за която говори Емира? Пълна с, може би, 60-70-100 кг хайвер. Много години една Моруна живее, може да живее до 100 години, поне такива данни има в науката, може да стане и около 6 метра дълга, или пък около 300-400 или до 500 кг има Моруни. Години им трябват, повече от 20 години, за да стане огромна риба. Нека да кажем, че сега нашите зрители виждат Пламен, предполагам, ме показва. Това е истинска Моруна, това е кожата, разбира се, не е макет. Да. Колко тежи или не можем да предположим? Предполагам, че около 100 кг, 150 максимум. Тази риба е много отдавна един от първите експонати в екомузея в аквариум. 60 и някоя година е добита и тогава е препарирана. Но затова пък в аквариума ни, който е 7 тона и половина в момента, само стъклото на този аквариум е близо 5 см дебело. Имаме два вида есетри, които се срещат в момента в река Дунав. Да не забравя да кажа само, че улова на есетри в Дунава в момента е забранен. Каза го Мира, забранено е, само че да. Постоянно хващат от яра бракониери. Хубаво е, че ги хващат. Въпросът е, че за съжаление много не хващат. Да. Защото се крият онези пък, които трябва да бъдат хванати. Идеята е следната. Няма... Момент, извинявай. Слушам. Толкова интересно разказвате и разбира се, че нашите зрители са вероятно впечатлени, поне колкото мен. Аз, разбира се, много се впечатлих, освен от килограмите, които могат да достигнат тези риби и това, че могат да живеят 100 години. Това е нещо наистина впечатляващо. А може ли този музей да бъде използван за развъдник и после малките рибки да бъдат... така, оставени в Дунава, така че да растат там. Извършват се такива зарибявания, включително и от Моруни, доколкото знам. Въпрос от студиото. Може ли този музей да бъде използван за развъдник на риби? Не. За да се развъждат есетрови риби са необходими много специални условия и 7 тона вода е като детска играчка, сравнение с количеството, което е необходимо, за да се развъждат риби. Но... много по-важно е, че този аквариум може да бъде използван като директен преводач на науката към хората, които обичат природата. Те не знаят всъщност какво опазват. Ако ние до утре говорим на някого, че трябва да опазва руската есетра в Дунава и Чигата, той си представя просто една риба, която е виждал в метро или, съжалявам за което, в някои от големите магазини и неговата асоциация винаги е за храна. Когато обаче види в нашия аквариум, които са в условия максимално близки до естествените условия, той може би ще развие отношение, което е лично отношение, като към нещо, което познавате, нещо, което е близко до вас. И тогава ще знаете, че може да подпомогнете много акции за зарибяване на Дунава. Има такива. Ами да поканим хората, безкрайно интересно е. Ние пак ще се включим по-нататък от екомузея с аквариум, защото има и други интересни места тук в музея, а пък аз ще завърша с една препоръка към всички, от които зависи и най-вече от Изпълнителната агенция рибарство и аквакултури, да бъдат по-безкомпромисни, да залаят бракониерите, които между другото съвсем не са безимотни и бедни хора. Поне истинските дунавски рибари, обикновените рибари са казвали, че имат невероятни уреди, имат хубави лодки. Това не са бедни и гладни хора. Да, със сигурност не са гладни, ако ловят такива риби. Свръхуловата, разбрах, е един от големите проблеми за есетровите риби. Много ми се искаше да разбера обаче дали замърсяването на реката също е един от проблемите, заради който развъдниците не могат да се разширяват. Ами това е въпрос. Задавам го веднага на господин Петков, много накратко. Може ли замърсяването на реката, промяната на реката да е причина за изчезването на рибите? Една от причините, разбира се, е замърсяването на реките въобще и конкретно на река Дунав. Другата причина е промяната на теченията в река Дунав и на самото дъно. Рибите изискват специални места, специално есетрите, където да си хвърлят хайвера. Друга причина е тази, че се слагат прагове по Дунава. Имаме такива канали, които са направени, от които да минават корабите, но там не могат да минат рибите. Безброй са причините, но всичките са плод на човешка дейност. Плод на човешка дейност, ами този път така да завършим. Навсякъде трябва да има пречиствателни станции на всички петия.
Благодаря ви много за това включване. Продължаваме нататък ние. Млад мъж, който е отгледан в дом за сираци, променя съдбата на стотици бездомни кучета. Години наред при това. Бойко Гренске е основател на фондация и център Благоевградското село Зелен дол, в който приютява животните, а след това помага и за осиновяването им. Сега има идея да го разшири и да го премести. Среща обаче неодобрението на местните жители, които са против неговия приют. Защо? С него ще ни срещнат Ирина Николова и Любен Панков. Дни след като е осиновен, Бойко Гренски е изоставен от новото си семейство на летището и се връща отново в домовете за сираци. Още оттам се привързва към животните и започва да им помага. Така неуспешният опит на американско семейство да го осинови още като дете променя неговият живот и този на бездомните кучета, на които е помогнал. Растейки в домовете за сираци, особено тук нашия дом, Благоевградския дом, още от дома се занимавам с кучета. Там бяха около 7-8 кучета. Историята е моята такава, че аз като съм оставен от американците, почувствах доброто нещо от кучетата и продължих вече 15 години да се занимавам плътно на територията на община Благоевград, да помагаме на пострадали животни. Днес, по ирония на съдбата, Бойко търси осиновители, предимно от чужбина на животните. А докато намери такива, с подкрепата на приятели и различни фирми, които даряват всеки месец храна, младият мъж се грижи за около 80 кучета. Иска да прави добро и да помага, както на него са помагали учителите му преди време. Моята история е съвсем такава като кучетата. Бил спит на дома за сираци, бил съм постоянно уместен като същия живот, където кучетата имат. Моят живот не е минал лек, но добри учители от дома са ме научили на добро да правя. И благодарение на учителите в дома станах човек. С образование съм и правя всичко в момента само за кучетата. Много ветеринарни лекари от Благоевград също се грижат за животните. Нашата фондация си има, ние работим с най-добрите ветеринарни клиники в Благоевградска община. Благодарение на тях ни помагат за кастрация, чипиране, вакцинация. Всички кучета, които са в момента на базата, в центъра, всичките са кастрирани, чипирани, готови за осиновяване, т.е. с европейски паспорти. През последните месеци почти всеки ден пред приюта си Бойко намира нови, изоставени от стопаните си кучета. Затова идеята му е да го разшири и премести в друго благоевградско село. Вече е закупил и терен. Хората обаче там са притеснени и дори събират подписка срещу изграждането му. Честно казано, не ги обичам кучетата. Много били са не ми правили лично на мен. Много били. Едвам съм оцелявала няколко пъти, не обичам кучета. Няма да ми е приятно. Дивашка работа става. Направо дивотия. Притеснява тия кучета, когато ще вземат да вият. Това ще е страшилище. Страшна работа. Ако приютът е направен както трябва според държавни изисквания, с клетки, с дворче, с хора, които да се грижат, може би ще е по-добре тези кучета да са прибрани, вместо да ходят безстопанствено по селото и да създават проблеми. Животните няма да са извън обекта. Аз го правя в името на животните, в името на обществото. В каузата на Бойко се включват негови връзници от дома за сираци, на които той плаща символични суми. Това е неговият начин да прави добро и да помага за социализацията на децата, израснали без родителска грижа. А пък тези животинки каква любов могат да дават? Отличен пример мога да го кажа. И да, този приют е нужен и все някъде трябва да има място и за приюти. Така че аз смея да твърдя, че заставам зад инициативата на това младо момче. Такива бяха днешните 60 минути от България. Надявам се, че ви беше интересно времето с нас. Сега останете с прогнозата за времето и после следват новините в 18. Утре с вас отново ще бъдем заедно. Разбира се, вашите коментари може да изпращате на Facebook стената на предаването България в 60 минути. Може да пишете, да ни казвате теми и гости, които теми и хора, които искате да видите като герои в нашите репортажи. Благодаря ви, че бяхме заедно сега. Ще се видим отново утре, точно в 17. Довиждане!